Какво представлява призванието? Призванието винаги дава вкус на живота ни. Усещането, че сме пълноценни. Усещането за вътрешна хармония и равновесеност. Това всъщност е и тайната, как да станем, как да сме щастливи. Да живееш в съответствие със своето призвание. Ако човек само се приспособява към света около себе си, към обстоятелствата, само за да съхрани това, което има, той няма да бъде щастлив в края на краищата. Щастието винаги е свързано с реализацията на нещо, което ни е дадено изначално от Бог, от висшите сили, от съдбата. Това, с което сме дошли на този свят, по-точно, заради което сме дошли. За да се осъществим. Щастието всъщност е разкриване на собствените си заложби и дарби в служба на хората, на обществото, на света. Тогава идва щастието. Всъщност всички хора по света се стремят към две неща. Да бъдат успешни и да бъдат щастливи. Това са двете цели. Успеха означава да постигнем нещо, да реализираме нещо, и това е много хубава цел, защото всъщност това ни помага, дава ни възможност да проявим своя творчески потенциал в живота, да се реализираме. Всеки се реализира в различна сфера. Някой е художник, някой е музикант, някой е учител, някой нещо друго. Тоест успеха е да се реализираме в нещо, да се осъществим. На нас ни се дава някакъв потенциал. Нужно е просто да го реализираме. Това е наша потребност. Втората цел много хора не я осъзнават, че всъщност тя е много по-дълбока и много по-истинска. Всъщност тя е първичната. Това е щастието. Сега много хора се стремят прекалено силно към успех. Искат нещо да постигнат, нещо да притежават, нещо да реализират, но много често в този стремеж губят втората съставляваща. Щастието. А щастието е възможност да изпиташ някакво вътрешно удовлетворение, хармония, да си доволен от себе си за това, че си реализирал вътрешните си потребности. То ни дава някакво усещане за цялостност, за единство с вътрешния ни свят. Често питат дали можем да получим едното и другото и веднага. Веднага не. Не, разбира се, защото това е работата на целия ни живот. Но и едното, и другото да. Да, защото всъщност за това сме тук. Това е нещото, което дава смисъл на живота ни, защото често хората, стремейки се към успех, са нещастни. Защото това не са техните цели, не е нещото, което да осмисли живота им, не е техния вътрешен двигател. Защото получават всичко на външен план, но вътрешно те се чувстват опустошени, празни. Губят се като личност. Затова много често използваме понятието екология на успеха. Тоест важно е не само да постигнем успех, да успеем да се реализираме, но и да го постигнем екологично. Екологично означава да не нарушаваме законите на мирозданието, законите на взаимоотношенията с самите себе си.
ако постигаме успех екологично, т.е. отчитайки законите на тънките реалности, законите на Вселената, то заедно с успеха получаваме и щастието. Проблема на хората е, че търсят причините за нещастието си извън себе си, около себе си, в света около себе си, в другите, а всъщност трябва да търсим в себе си, вътре в себе си. Болестите и болезнените ситуации, проблемите, които ни спохождат в живота, всъщност са най-добрите ни учители. В този свят ние сме ученици. Това означава, че всички проблеми и нещастия, които идват в живота ми, те ме обучават на нещо. Те ме изпращат, за да мога да израсна. Това са моите уроци, които трябва да усвоя. И за това е много важно да се постараем да преодолеем първичната си негативна реакция. Това всъщност е реакция на гордост, край на кращата. Как така? Точно с мене, точно това ще се случи. Ма не може да бъде. Защо? Откъде на къде? Аз съм толкова умна, толкова добра, толкова успешна и така нататък. Докато човек е горд, той не може да бъде ученик. Ако не може да бъде ученик, той няма нищо да научи в този живот и ще получава постоянно удари. Мъдростта се състои в това да възприемем всички проблеми, които идват в живота ни, като уроци и да се учим. Втория въпрос, който възниква след това е как да се учим. Това вече е истинската работа. Това е всъщност нещото, което имаме да правим през целия свой живот. Учението винаги става на вътрешен план. Тоест, всяка негативна външна ситуация, независимо дали е болест или някакъв проблем, финансов крах, здраве, семейни неуредици, това винаги показва на някакви мои вътрешни личностни несъвършенства. Тоест проблема винаги е вътре в мен. Ако започна да го разбирам и да обръщам внимание на вътрешния си свят и да работя със себе си, то външните проблеми ще започнат полека-лека да се разрешават и да си отиват. Главното е желанието ни. Ако човек приеме позицията на ученик, ще се появят и нужните книги, и мъдрите учители, и хората, които по един или друг начин да ни бъдат, така да се каже, указателни знаци на къде да вървим, как да вървим, по какъв начин да се справим. А като следствие, желанието ни да бъдем и успешни, и щастливи ще се реализира. Ако не знаем какво искаме, то няма и да го получим. Това е първият момент. А вторият момент е, че е много важно да знаем в какви рамки искаме. Тоест в рамките на това, което ни се дава по съдба. Тоест това е, което се нарича предназначение. Защото ако искаме извън границите на своето предназначение, ще получим само вреда. Може дори да го получим това, което го искаме, но щастието, именно щастието е възможно само в рамките на нашето предназначение. Това е вселенски закон, космически закон. Т.е. ние можем да бъдем успешни извън своето предназначение, но този успех няма да ни донесе вътрешното удовлетворение, няма да ни донесе щастието, което да ни изпълни.
Предназначението е това, което ни се дава за този живот. Това, заради което сме дошли в този свят. Затова е много важно да се научим да бъдем чувствителни спрямо самите себе си, към своите потребности, към своите глубинни ценности, какво всъщност аз като личност искам. И именно тези желания, именно те ще ни донесат радост, те ще ни направят щастливи. Всички останали желания могат да ни възбуждат, могат да ни се струват много интересни, но това ще доведе до вътрешната ни дисхармония. Ако човек е чувствителен, той ще усети тези неща. Зато това, което бих могла да посъветвам всички е: бъдете чувствителни към своите вътрешни потребности, към своите жизнени задачи, към това, заради което сте дошли в този свят. Желайте го от цялото си сърце и душа. Ако го желаете, то бъдете сигурни, че Вселената ще ви поддържа в тези ви желания и ще ви помага за реализацията им. Защото в край на краищата вие сте дошли за да реализирате себе си, да реализирате своя творчески потенциал, да го разкриете. Космоса, Бог, Вселената ни дават този път и чисто и просто трябва да сме смели, за да стъпим на своята си пътечка и да вървим по нея. И само тогава ще стигнем до щастието и до удовлетворението си. Да успеете колкото се може по-скоро да откриете своето истинско призвание и да успеете да реализирате себе си, за да намерите и щастието. А ние за това сме тук, за да ви помагаме, ако срещате трудности по пътя. Защото в нашето информационно време, когато от всякъде ни заливат с потоци информация, понякога ни е трудно да се изолираме и да мислим, за да разберем кое е нашето си, истинското, чистото. Не е желанието и намерението на хората около нас, роднини и приятели, общество. Не е тайна, че света около нас е настроен на потребление. Не е имало досега такова общество, което да е толкова потребителски настроено, както в днешно време. Цялата култура е заострена точно в тази посока, да бъдем потребители. Но потреблението не ни дава онова истинско вътрешно удовлетворение и хармония. То е някакво временно удоволствие. А все пак говорим за реализация на предназначението, което ще ни доведе до щастието. Така че на добър път и до скоро с тези от вас, които имат нужда от нашето съдействие.